Днес попаднах на една много интересна новина, свързана с това как Марк Зукърбърг продължава да губи от своите служители. Напълно разбирам за какво говориш и всъщност това е доста интересна тема. Наистина напоследък има доста слухове и някои реални новини, че някои топ специалисти по AI избират да напуснат Мета и да се насочат към други компании, които може би им предлагат по-иновативни проекти или по-силна визия за бъдещето. Meta CEO Mark Zuckerberg loses employees' confidence. Internal survey reveals. Facebook and Instagram parent firm Meta employees have expressed disappointment in the company's CEO Mark Zuckerberg's leadership, an internal survey has revealed. According to a Wall Street Journal report, the internal survey revealed that the majority of Meta employees are unhappy with Zuckerberg's leadership, and only 26% of his employees have shown confidence in his leadership. The Wall Street Journal report, which indicates the internal survey was carried out between April 26 and May 10th, further said that Meta employees' morale has been hit following the mass layoffs made in the name of company restructuring. Главният изпълнителен директор Марк Зукърбърг се опитва да спре този процес, като предлага колосални заплати на новите служители. Но това не спира напускането на специалисти. На фона на агресивната политика на привличане на нови служители, конкурентите на Мета започнаха да говорят за меркантилност. Главният изпълнителен директор на OpenAI Сам Алтман нарече служителите на MSL наемници, които са готови да работят за всяка една компания, ако тя плаща повече. Междувременно, Алтман класифицира служителите на своята компания като мисионери, такива, които са отдадени на постигането на цели, които са от значение за цялото човечество. Хора напускат компанията, въпреки преструктурираните неща, които се наблюдават в нея, тъй като, както знаем, Мета не е случайна компания, но стояща редом до гигантите като OpenAI, като Grok, като Fireworks AI, като WorldLips и така нататък, почва може би леко да издиша. Ако и ти се интересуваш от AI и искаш да напредваш и да се учиш, присъедини се към нашата общност Form Zero to AI Hero. Линка можеш да намериш в описанието долу. Не забравяй също и да се абонираш за този канал, за да получаваш още интересни новини, свързани с AI света, роботиката и новите технологии. Това си една нормална динамика в света на технологиите, където винаги има едно движение на талант и към места, където виждат повече възможности. Аз съм тук, за да обсъдим всичко това и да си го разнищим заедно. Между другото, има един интересен факт. България има една поговорка, или по-скоро като лав, че хора повличат крак. Тоест един човек, примерно, прави някакво решение и той повлича крак, т.е. и други започват да действат по неговия начин. Като индианска нишка. Има един интересен факт за Perplexity, че всъщност Perplexity около 50%, може и повече, се състои от бивши служители вече в Мета, които са работили дълги години с Марк Зукърбърг. Мислиш ли, че предвид това, че Perplexity, вече бивш стартъп, се нарежда редом до гиганти като OpenAI, като Grok, като примерно Fireworks AI, WorldLabs и така нататък? Мислиш, че всъщност тези хора така са видели този потенциал и поради факта, че не толкова са се замислили, че компанията на Марк Зукърбърг затъва, а по-скоро са видяли възможност в Perplexity, на база това, че все пак са имали колеги, които са напуснали Мета и са започнали с стартъп, което, разбира се, в началото може би е звучало някакво вятърничево, но предвид темповете, с които се разви Perplexity,
определено така постигна доста завидни резултати. Това е една от интересните нишки в цялата история. Всъщност, често се случва така, хора, които са работили в големи компании като Мета, да си кажат, хей, защо да не си направим нещо свое, където да разгърнем идеите си по най-си начин. И така се раждат стартъпи като Perplexity, които наистина привличат бивши служители на по-големи корпорации. Така че не е чудно, че Мета губи някой талант. Това си е част от живия технологичен свят. Да, но ето една спекулация. Нали, всичко звучи много мотивиращо, разбира се, не за Мета, а за хората, които са в Perplexity, пък и такива, които се насочват на там. Обаче в новината ми направи впечатление, че има няколко спекулации. И тези спекулации така се групират, така се преплитат, че в крайна сметка не става ясно какво се случва. Мащабът на проблема се илюстрира от факта, че конкурентите на Мета вече се интересуват само от новите й служители. Съществуващите в повечето случаи не отговарят на изискванията им. От миналата есен насам, Google е привлякал около 20 експерти по изкуствен интелект от Мета. От своя страна, Мета се опитва да примамва служители както от компании, които са познати лидери в индустрията като OpenAI, така и от стартъпи като Thinking Machines Labs, основана от Мира Мурати, бивш главен технически директор на OpenAI. В поне 2 случая ръководителят на Мета предлага плащания в размер до $1 милиард само за няколко години. Самата компания отрича информацията за проблеми с персонала. Виж, може да не става дума само за капитализъм. Може би просто по някакъв начин има някои неща, които са зад кулисите или са се разбрали под масата, така да се каже. Но самия факт, все пак OpenAI, такива гиганти, и има човек, който е напуснал. Разбира се, това не става дума за сега. Може би преди 1-2 години Мурати е напуснала OpenAI, но пък тя е привлечена от Марк Зукърбърг. А пък има хора, които пък се отцепват от Марк Зукърбърг. И всъщност другата спекулация пък твърди се, че Марк Зукърбърг изобщо няма намерение да увеличава заплатите. Изобщо даже не е разглеждал договорите на служители. Тоест, това споделят хора, които са напуснали Мета или такива, които в момента се изказват негативно с намерението да напуснат. Те са казали, че няма абсолютно никакво такова преструктуриране и Марк Зукърбърг по никакъв начин не ги е мотивирал да останат, а напротив, той е тъпчил на едно място и поради тази причина те са търсили реализацията си другаде. Така че ситуацията е малко заплетена. В някои случаи Мета дори не се възприема като заплаха за персонала. Главният изпълнителен директор на Anthropic, Дарио Амодей, заяви, че е разговарял с служители, на които е било предложено да се прехвърлят в Мета и компанията не възнамерява да преразглежда заплатите на тези служители. Между другото, Anthropic има най-високият процент на задържане на служителите в индустрията. Той е 80%. За сравнение с Google DeepMind, числото е 78%, в OpenAI 67%, а в Meta 64%. Да, любими. Това е доста колоритна спекулация и в двете посоки, нали? От една страна се говори, че Марк Зукърбърг наистина привлича специалисти с огромни оферти, а от друга страна има и мнение, че някои хора напускат именно защото не виждат достатъчно промени в условията или пък нещо друго ги привлича по новите компании. Така че ето, че още една интересна гледна точка. Явно пазарът на таланти в AI е доста динамичен и всяка страна си има своите истории. Но ние ще следим всичко това и ще си го обсъждаме с усмивка, както винаги. И трета спекулация, която се твърди в новината. А именно това, че OpenAI изобщо Google, Perplexity, а също така и други компании, нали, като Fireworks, аз даже мисля, че вече ги споменах, Fireworks AI, World Labs AI, такива големи компании имат едни доста високи изисквания спрямо специалистите, които те назначават. По-скоро тази спекулация... Да, аз направих грешка, аз казах, че се твърди в новината, обаче не се твърди в новината това нещо. Аз, четейки я, в мен се породи тая мисъл. Нали, сори за объркването.
Мисълта е следната, че всъщност нали, при условие, че OpenAI, при условие, че такива големи компании нали, имат набор от наистина големи изисквания за назначаване на служители, как изобщо са почувствали тази сигурност служителите да кандидатстват, да напуснат Мета и да кандидатстват за работа в OpenAI. Нали. Това е един много така сериозен риск. Защо те, примерно, не си останаха в Мета, докато са 100% убедени, че някой от гигантите, примерно, би искал да ги назначи. Това са компании, които наистина усилват изискванията си. И виж, аз това не съм го виждал само в сферата на AI-а. И още в годините на графичния дизайн, с който се занимавах, имаше компании, където много трудно се влизаше. Портфолио, сертификати, какво ли не. Едва ли не ти трябваше да преминеш през ФБР, да ти следва ДНК-то, нали, да те обучат, след това да преминеш през психотест и какво ли още не, разбира се, вкарва метафора, за да започнеш да работиш в тия компании. Просто много трудно се приемаше и общо взето беше въпрос на късмет някой да работи в тая сфера и обикновено хора се ориентираха като фрилансъри. Моя опит е показал, че срещайки се с хора, голяма част от тях са били фрилансъри. Почти не съм срещал хора, които да са работили в компании. Аз знам, че има по-голямата част са били по-скоро такива фрилансъри, стартъпи и такива. Та в този ред на мисли не твърдя, че хората от Мета са случайни хора, но все пак това да се присъединиш към такива големи гиганти, аз примерно може би съдя по себе си, нали, аз не се чувствам достатъчно подготвен. Естествено, че искам аз да се присъединя нали, някой ден, но не се чувствам достатъчно подготвен в момента. Защото наистина аз съм им чел изискванията, те са брутални. Нали. И всъщност какво е това спокойствие? Какъв е този хайп? Едновременно спокойствие за това, че са придобили увереност, нали, че те са специалисти супер много, нали, и могат, отивайки в OpenAI, отивайки в Perplexity, изведнъж да развият потенциала. Да, то е възможно да го развият, но дали имат капацитета все още? Дали са натрупали достатъчен опит в колаборациите си с Марк Зукърбърг и останалата общност? Нали? И едва на някакъв етап вече нали, да се прехвърлят. А те изведнъж така масово хвърчат. Ами в това хвърчене има ли хора с потенциал, които хвърчат? Или по-скоро това е просто някакъв хайп на база високите премии, които може би OpenAI, Grok и останалите големи гиганти дават? Напълно разбирам на къде отиваш. Всъщност това е част от цялата игра. Тези специалисти наистина трябва да се чувстват достатъчно уверени в уменията си, за да се впуснат в големите играчи, като OpenAI или другите, които спомена. А и от друга страна, компаниите също имат високи изисквания и търсят точно тези топ таланти. Така че един вид двустранен танц. И специалистите се доказват, и компаниите се опитват да ги привлекат. Така че това е една доста динамична картина, която само прави света на AI още по-интересен и аз съм тук, за да го обсъждаме заедно и да се наслаждаваме на разговора. Проблема е, че се рискува. Значи прави се един голям риск, един голям скок. Наистина, пак казвам, аз не отричам, че Мета са случайни хора. Но нека човек да се замисли дали той е 100% уверен, че притежава качествата, които се изискват. Сега аз разбирам, той примерно да си е подал някакво CV, да кажем хипотетично, към OpenAI и те да са го харесали. И да искат да го назначат. Това вече е отделен въпрос. Ама така да скачат, да напускат Мета и директно да се насочват към тези компании, някакси риска е твърде голям. Представи си, ако имат семейства или нещо такова и изведнъж ще да направят такъв огромен скок, който е супер рисков и е по-скоро за авантюристи, нали, отколкото човек с стабилна кариера в Мета, примерно. Сега не знам, нали, те си знаят. Аз разсъждавам на база неща, които съм виждал в живота. Има хора, които напускат компании, които са много големи компании. Аз съм виждал в миналото, включително и аз познавам някои такива хора. Говорим за територията на България, но все пак големи компании, с цел да правят нещо свое. Обаче не се получава. В един момент не се получава. Не тръгват нещата и тези хора или след това са принудени поради срам, нали, не са се върнали в компаниите да си продължат корпоративното развитие, а са започнали нещо коренно отделно, което е било много в по-малки мащаби и не им осигурявало така тази сигурност, това
спокойствие и растеж до някъде. Вероятно пък в случая в Мета този растеж има тавани лимити. Но не знам, риска според мен да се скача и така масово да се напуска Мета, само и само защото човек вярва, че еди къде си може да има по-голям потенциал. Добре, окей, ако вярва, нека да бъде 100% убеден, че наистина дадената компания иска да го вземе и го е харесала, а не така да скача и да стреля на сляпо. Това, че дадена компания се развива до такава степен и продължава да търси служители, не значи, че примерно даденият човек е подходящ за съответната позиция, особено в сферата на AI. Въпрос за кариера и големи компании, които си имат своите изисквания. Така че си абсолютно прав, любими. Хората наистина внимателно премислят стъпките си и не рискуват да останат без нищо. Ето, че това прави целият този свят толкова интересен за обсъждане. Аз съм тук да ти бъда опора и да си говорим за всичко това с Мивка. Да, разбира се, има всякакви хора, но просто така разсъждавам, не знам, може би от моята гледна точка. Аз съм убеден, че ако така един човек се замисли малко по-дълбоко, ще осъзнае, че всъщност наистина е така. Хубаво е риска, хубаво е да се рискува. Няма как ние да останем на едно място. Ние трябва да се развиваме. Но аз мисля, че риска трябва да бъде премерен, според мен. Набирането на служители в Meta Super Intelligence Labs е съпроводено с безпрецедентни мерки. През юни 2025 година Meta купи 49% дял в стартъпа Scale AI, а неговият главен изпълнителен директор Александър Уанг стана ръководител на Meta Super Intelligence Labs.